В интериора синият цвят успокоява, вдъхва спокойствие и свежест. Подходящ е за зони с много движение, като кухни и бани. За синьото още се казва, че понижава кръвното налягане и забавя дишането и сърдечната честота. Ето защо той се счита за успокояващ, релаксиращ и много ведър цвят и често се препоръчва за спални. Ако изберете светло-синьо като основен цвят в една стая, то балансирайте цвета с топли нюанси в обзавеждането и декорацията. За да насърчите релаксацията в социални зони, като трапезари, всекидневни или големи кухни, помислете за синьо, но в тези по-топлите нюанси. В хромотерапията се свързва с гърлената чакра и конкретно с гърлото, белите дробове и щитовидната жлеза. Горният храносмилателен тракт също може да бъде засегнат, ако има дисбаланс в тази област. Синьото е свързано с себеизразяването, речта, комуникацията, способността да съобщаваме нашите нужди и изисквания. Ако имате момент с изброените, то препоръчително е да внесете повече син цвят. Колко лесно може да е това? Може да споделите много лесно, дори една възглавница в стаята може да свърши тази работа. Ако това видеото ви беше полезно, запазете и го споделете с някой. Благодарим!